Хората сме единствените разумни същества на тази планета и ако не осъзнаем, че можем да си бъдем полезни един на друг, то няма смисъл да живеем в общност. Така че ако сме дарители не само на кръв, въобще да даряваме добро, да даряваме честито от себе си, включително и нашата енергия, света би бил по-добро място за живеене. Образованието е нещо, което прави така, че човека да израсне като личност, но всъщност то не може да бъде дадено на сила, а го взема този, който желае. По същия начин е и с човечността. Ако покажем на едни деца, че в училище не само са там, за да трупат знания, то може би умението да бъдем в полза на другите, да си помагаме взаимно е най-доброто нещо и затова съм тук. Не толкова като личен пример, а по-скоро и за самата себе си да се почувствам по-добре. Това, че съм помогнала на някой в нужда.